Здравейте, сега ще ви правя един много фокус. Така, смешаме картите. Така, сега наблюдателят ще си тегля една карта, ще я покажа на камерата. Така. И сега кажете някъде стоп. Стоп! Сложете я тук. Така, ето слагаме картите, след това цепиме. Мешаме. И сега го питаме. Това ли беше вашата карта? Не. Добре, пак разбъркваме. Така. Сега вземаме долната карта. Шестец каро, това ли беше? Не. Добре, ще ми дадете друг шанс. Така, сега почваме да пускаме така картите. Правим това движение. Вижте, една карта се ползва. Седмица купа. Това ли беше? Точно тя. Добре, сега ще ви разкрия как прави този фокус. Така. Само да съберем картите. Значи, наблюдателя се избира една карта. И я покажа на камерата, фактически да не пръспитието. Казвате някъде стоп. Стоп. Слага я тук. И сега правите брейк. Слагате си така котрето, за да знаете къде е картата. След това цепите на брейка, за да може да дойде горната карта, деветката. След това правите фалшиво разбъркване, дърпате само деветката, тя трябва да отиде на последно място. След това показвате горната карта, естествено няма да бъде тя. След това като меште трябва да я качите деветката най-отгоре и аз знам, че сега най-отгоре. След това пак правите брейк, само че на деветката. И отдолу задължително дигате долната карта и захлупвате, за да може да фанете двете карти. След това слагате върху другата карта. Почвате да пускате така картите и правите това движение. Ушким се появила една карта. Тя е била деветката. Благодаря за вниманието. Така, надявам се фокуса да ви е харесал. Чао!